истинската тампонията. Сега, уважаеми зрители, изход от сложна ситуация е намерила една майка, която е еколог по професия. Тя се допитва до природата, за да разреши здравословния проблем на своята дъщеря. Могат ли природните средства да облегчат дискомфорта при атопичния дерматит? Ще разберем от материала на Ралица Стефанова. Само можем да гадаем дали Миглена Горнишка е родена в Кнежа, защото обича природата, или обича природата, защото е родена в Кнежа. Но е факт, че тя избира да остане и работи като еколог в най-богатия на растителни и животински видове регион в България. Градът е популярен и като мястото с най-ниски температури през зимата и най-високи през лятото. Големите температурни разлики на територията на община Кнежа се дължат на това, че тя се намира в лека котловина, т.е. от релефа, в която е разположена общината. Лятно време са високи температурите на въздуха и той се задържа в тази котловина, а през зимата са много ниски температурите, което се дължи на същото. И това не е нищо мистично, просто е такъв релефа в нашата община. От години Миглена е служител в община Кнежа и помага за развитието на екологичното равновесие в региона. Като ръководен кадър, работата ѝ е отговорна и отнема време и усилия, но това не я натоварва. Това е моята любима сграда, в която се трудя вече 18 години, а това е моята стая, в която изкарвам повече от 8 часа на ден за любимата ми работа. За мен е удоволствие да върша работата си, тъй като е свързана с опазване на околната среда. Моите задачи са свързани с срокове, с институциите, с които работиме. Даваме периодично справки от направени проверки. Макар и предана на работата, Миглена отдава любовта на семейството си. Двете прекрасни дъщери, Мила и Диди, разчитат на ценна подкрепа от майка си. А те от своя страна несъзнателно я подтикват да открива нови неща. Когато малката се роди, още на втория месец, започнаха да излизат обриви по буските. Докторите установиха, че това е обрив от белтъка на кравето мляко. Въпреки, че тя през това време беше още на кърма, една година и половина пи адаптирано мляко и беше на диета. На диета с храната. След този период имаше малко затишие, но към 3 годишна възраст нещата започнаха да се влошават, започнаха да излизат обриви и на други места и започнахме да ходиме по доктори. Кожата е много силно чистващ орган, ние в медицината го наричаме най-невинния орган, защото всичките кожни болести нямат причина самата кожа, а е болен някой друг орган. Обикновено децата нямат кожни проблеми след раждането, те възникват малко по-късно. А в бебешки организъм постъпват масово токсини, например с козметиката, с изкуствено мляко, с самата храна, понякога има консерванти в нея, с лекарства, с синтетични медикаменти, витамини, добавки и така нататък. И тези токсини трябва да се изхвърлят по някакъв начин. Понеже очистващи органи функционират, организмът е принуден да ги изхвърли по алтернативен начин и един от тях е кожата. В Плевен, до София сме стигали, но всичките доктори ни изписваха от конвенциалната медицина, антихистаминови сиропи, кортизонови пасти, с които да мажеме кожата. И така стигнахме даже до кортикостероиди, които трябваше да се приемат като таблетки, да даже и на инжекции. Тоест с времето нещата се усложняваха, а не минаваха. Временно само се тушираха, но не очумяваха като трайно. Кремовете създават по-голямо съпротивление като върху кожата, като орган и токсините вече трудно излизат там и остават вътрешността на организма и създават други проблеми. Медикаменти, които се използват, са кортизонови и антиалергични лекарства. А тези медикаменти по принцип променят генетичния състав на самите клетки, толкова дълбоко проникват, имат задържащи ефекти върху зрението, върху растежа на бебешки организъм. Затова са изключително много опасни да се използват в такава възраст. Има огромни последствия по-нататък в живота на бебето. Любовта ми към природата ме насочи към природния начин на лечение. Така започнах да чета и да се интересувам в интернет и по книги за хомеопатията. И така открих доктор Хаджиев. С
сухи екземи по различни места на тялото, сгъвките на ръцете, на краката, по корема, седалището. На детето беше назначена шуслерова терапия, една схема от няколко шуслерови соли и хомеопатично лечение. Като включихме шуслеровите соли, които докторът ни каза, кои номера да ползваме, атопичният дерматит започна да затихва. Шуслеровите соли са в хомеопатията ги наричаме тъканни медикаменти, т.е. достигат до клетките по много лесен начин и задоволяват техните дефицити и съответно влияят на патологите, свързани с тях. Конкретно за кожата, шуслеровата терапия трябва да е насочена в два аспекта. Един е имунитета, другия е самата кожа. Към имунитета най-активни са шуслерови соли с номера 3 и 4. Те имат отношение към синтеза на антителата, към белтъчния баланс, към изграждането на самата имунна система в организма. А към отношение към самата кожа имат калциевите шуслерови соли. Това са шуслерови соли с номера 1, 2, 12, както и 11-ката. Коя шуслерова сол ще се подбере, в каква доза ще се направи и ще се препоръча да се приема и в каква периодичност е много индивидуален момент. Още първоначалните приеми, детето се успокои, кожата взеха да поучумяват нещата, после имаше пак млеки появи на обривчета, но това с годините все повече отсумяваше, отшумяваше. Специално при нея лечението продължи няколко месеца до пълното изчезване и на кожните дефекти. Мисля, че така с годините, понеже те така останаха пациенти и се лекуват с хомеопатия до сега, лекуваме различни проблеми, настинки, кожните дефекти се появяват за кратко и много бързо отшумяват с входа на едно хомеопатично лечение. Към това природно лечение скептично се отнасят доста хора, тъй като аз повярвах в това лечение и видях изпитано върху детето ми, а след това по-късно го приложих и върху себе си, и върху голямата ми дъщеря и започнах да споделям с колеги и с други хора. Но общ език намирах само с такива, които са ползвали хомеопатичните лекарства и шуслеровите соли. Важното е, че общ език Меги намира и със съпруга си вече 20 години. Макар и по-мъжки практичен, той оставя грижата за здравето на семейството в ръцете на съпругата си. Поред мен щастието се дължи най-вече на това как се чувства човек отвътре. Светът тръгва отвътре навън и когато има синхронни баланс вътре човек с разум, тяло и дух и вярва в хубавото, мисли позитивно, радва се на природата, на децата, когато те са здрави най-вече, разбира се. И всичко това, щастливия брак, съпруга, който ме подкрепя във всяко мое решение и всичко това ме прави щастлива. Здравето е изключително важно нещо. Клишето, че без него всичко друго няма значение, за съжаление, е много вярно. Детето ми имаше атопичен дерматит. Първо време нещо черено виждащо, го мазахме. Това е все по-често срещан проблем с атопичния дерматит при бебетата и малките деца. Така е факт. Уважаеми зрители, останете с преди обед, защото ние продължаваме с много интересни срещи. Вижте какво е подготвил екипът специално за вас.